Притеснявате ли се от външния си вид? Страхувате се да се заемете сами със себе си, защото не знаете откъде всъщност да започнете. Във времето на свръхинформация и пренаситеността и от разнообразие без никаква стойност, ще загатнем откъде можем да започнем нещо, което да е подходящо специално за нас. Какви грешки допускаме най-често? Следваме модни тенденции, за да се приобщим, без да умеем да разпознаваме дали това, което искаме всъщност да участваме или да сме част от него, е подходящо за нас. Живеем с насъденото убеждение, че без болка няма победа, или пък по-добре нещо да правя, отколкото нищо. Не е точно така. Много често се впускаме в нещо без никаква подготовка. Ще ни си да хакнем начина, по който да се доберем до резултатите максимално бързо. Нямаме разумно обяснение за себе си, за нито един от опитите, в които се впускаме, за да хакнем пътя към целта. Неоткровенно и съвсем лъжливо се убеждаваме, че има мигновен вълшебен начин. Гладуване, много тежки физически тренировки, несъобразени с здравословното ни състояние. Рязко преминаване от една диета в друга. Започваме и спираме различни неща и те не работят, а се чудиме защо. Мечтаем си да си позволяваме всеки ден фалшива храна и да се чувстваме и изглеждаме перфектно. Фалшивата храна въобще не е проблем, почти няма такава, която да има стойност. Просто са празни калории без наситеността на нутриентите вътре да е с някакво качество. Така че това е лесно постижимо, но другата част да се чувстваме и изглеждаме перфектно е невъзможна при това хранене. Ето защо ни става все по-трудно да поддържаме добра форма, все по-трудно ни става да сме такива, каквито искаме всъщност, когато се погледнем в огледалото. Последиците от всичко това са, че губим вяра във възможността да постигнем бързи или добри резултати. Свикваме с липсата на самочувствие. Много е лесно. Стигаме до депресивни състояния. Натякваме си, че е заслужено. Това от своя страна ни кара да се ограничаваме от богатство, от занимания и хобита и прекарване на свободното време по приятен начин, чувствайки се неспособни да участваме в тях. Ниското самочувствие и ограниченията от своя страна много сериозно нарушават качеството ни на живота. Не се страхувайте от трудности и болка. Фитнес заниманията или така наречените занимания за добър външен вид могат да бъдат и лесни и приятни. Когато се чудите въобще откъде да започнете и нито един спорт не ви е присъщ или никаква активна физическа дейност, започнете от нещо, което ви е приятно и което ви обогатява и което няма да ви създава допълнително напрежение. Ако ежедневно сте подложени на стрес, т.е. хроничен стрес, то високоинтензивните тренировки въобще не са за вас. Ако сте с наднормено тегло, най-разумно е да започнете с ходене. А ако сте свежи и енергични, уважавайте възможностите на тялото си. Не правете всичко на всяка цена. Ако чувствате умора или болка, която се появява, амортизация, която не ви се струва много редно да е там, забавете малко темпото и слушайте тялото си. Концепцията за лечение чрез движение е толкова широко приета, колкото и израза No Pain, No Gain, който споменах преди малко. Разковничето е в детайла. Техниката на упражненията. Всичко може да бъде изпълнено и правилно, и грешно. Аз съм Надя, физиотерапевт и масажен специалист. Тренирайте умно за вечно здраве. Ще се видим в следващото видео. До скоро!